отпаднали. Николай Младенов. В началото на месец юли Филип Димитров, първият демократично избран министър-председател на България, се оттегли от политиката. Филип Димитров беше сред основателите на демократичната опозиция в България, пое ръководството на държавата от разпадналия се комунистически режим в началото на 90-те години, беше представител в Европейския парламент и последно заместник-председател на Българското народно събрание. През всичките 18 години, когато господин Димитров беше в политиката, за всички нас, които го познаваме, той служеше за пример за честност, откритост и човек, който до дъното на душата си вярва в европейският, трансатлантическият избор на нашата страна, в свободата на словото, в демокрацията и в правата на човека. Аз съм убеден, че въпреки неговото оттегляне от политиката, той ще продължи с неговите съвети и с неговият опит да съдейства на всички нас да върнем онзи образ на нашата държава, който тя заслужава да има заради усилията на хора като Филип Димитров. Благодаря ви.